We're going to use charcoal. I use sometimes soft black charcoal. Роден съм в България, казвам се Кирил Узунов, а в момента се намираме в Великобритания, в Лондон, най-южната част на Лондон, един от южните квартали Кройдън в Лондон, където по стечение на съдбата живея в последните 11-12 години. Посещавайки скалните пещери в България, особено около родния ми град Русе, поречието на река Лом, аз бях шокиран, впечатлен от възможността изкуството да бъде пред очите ти на праисторическия човек. Значи в пещерата, където преди 2-3 хиляди години са живеели хора, те също са правили изкуство, така да се каже. И аз намерих ярки факти, особено около огнищата, където те са ползвали за да се топлят. Това, което визуално ме шокира, ме амбицира да търся такъв вид техника или да почна да работя по този начин, бяха саждите, които са натрупани от огнищата върху скалната повърхност, върху каменната стена, където е било огнището. Примитивният художник, примитивният майстор тогава, за да отрази своя мир, своя бит, е намерил начин, изчегъртвайки това покритие от сажди, което е в черно, тъмно, в нюанси върху самата скала, е създавал рисунки, които имат за мен фрапираща графична стойност. Като се има предвид техническата възможност и наивизма на примитивния човек, това са шедьоври. И тогава в мене се зароди идеята, че може да се рисува с саждите на свеща, с саждите на огъня, които практически наподобяват въглен, креда върху дадена плоскост положена. Но, естествено, техниката и стила на рисуване са уникални. Те не са и практикувани в новото модерно време. Не можеш да го видиш никъде написано или да го откриеш. И така започнаха експерименти от моя страна, още преди 25 години, значи скетчове, малки рисунки и търсене на технически приеми, как да може да се рисува с запалена свещ, как може да се достигне ефектът на това, което примитивният човек един вид вече е открил. И на този етап аз смятам, че имам вече така собствени виждания, собствени технически приеми, разработки. Стигнал съм до там, че сам да си създавам инструменти и на практика да откривам и преоткривам нови и нови методи, по които може да бъде извадена графичната стойност на този тип рисуване, чрез свещи. Най-голямото удоволствие за мен е когато го уловиш. Значи, всяка една графика, всеки един момент, в който нещо правиш, той има един собствен живот, защото настроението на положените сажди, изображението, което те дават, то е мигновенно, то е такова, че когато се намесваш, трябва да го хванеш точно на момента. И технически е непоправимо, ако сбъркаш. Така намирам определение за този вид техника.